Здравейте на всички и добре дошли, драги зрители, в петият епизод от поредицата на Underdread, в който продължаваме да търсим светената вода. Между другото, в предния епизод умряхме по доста скандален начин, точно преди да намерим светената вода, която явно се оказва в началото на нивото. А тук на всичкото отгоре не мога да продължа, защото то не спира да обикаля. И... още едно нещо. Аз забравих, че мога да бягам в тази игра. Да бъда... ако трябва да бъда честен... наистина бях забрал, че може да бягаме в тази игра. Защото в Амигдала не може да бягаме и аз реших, че и тук не мога да бягаме. Обаче в крайна сметка се оказа, че можем. Вярвам, че можем. И по-скоро беше... око! И по-скоро проблема беше, че само се умаряхме, но пък все пак опцията бягане има за разлика от другата игра. Но така, човекто играе няколко игри и забравя. Той идва, разбирате ли? Той идва от някъде. Въпросът е, че аз нямам нито подсказка, нито щит, само очи. Само някакви очи. Ето там долу. Добре, бе, добре. О, това какво е? Щит. О, веднага го взем този щит. Добре. Око! Само няма да ми изкачаш така. Само така няма да ми изкачаш, печага, защото си... защото поводявам, разбираш ли? Този звук, като го чуя, вече знам, че не е видял. И като имам щит, го използвам. Ето още един. Въпросът е къде е тази светена вода и как точно трябва да изглежда тази светена вода. И между другото, аз не съм видял още в предния клип къде и тази статуя дали беше там, където я намерихме през цялото време, защото ако е била там. Аз не съм я видял. Отивам на очен лекар, разбирате ли? Добре, може ли някакъв тип, някакъв съвет да намерим така? Да ни подскаже малко, какво трябва да направим? Къде трябва да е тази светена вода? Някакви... добре, някакви бутилки ли трябва да търсим? Ако трябва да търсим някаква бутилка с светена вода, трябва да започнем да цъкам на всички бутилки. Видя ли бутилка, драги зрители? Между другото имаше едни шишенца, които са... които не можеше да ги взимаме. Бях по-спокойно, бе. Които не можеше да ги взимаме и бяха с едно кръстче отгоре. А дали сега вече може да ги взимаме? О, още един щит. Мале! А те сега, тези щенца, реално погледното не ги виждам. О, още един щит. Майко! Какво изобщо се говориме, бе? Аз не искам щит, искам... защото пък той ни каза, че не трябват много от тях. Нали? Ало, какво е това около, е? Ето сега, примерно, за това ставаше въпрос. Да! Добре. Значи точно това е. Добре, бе, защо ми даваш да го взимаме преди това? Аз бях видял хиляди такива. Само не искам някакви сатанински звуци да си. Да ми се причуват. Аре бе. Имам три щита, драги зрители. Три щита имам. И ако трябваше ги използвам всички. Добре бе, той имаше... той имаше много такива шишенца. Мммм.
разбираш, че няма да те оставя вече така. Защото имам три... О, имаме подсказка. Мале, има ли още вода? Искам още вода обаче. Защото той ни каза, че най-вероятно ще ни трябва повече от едно шенце. Обаче няма. А имаше супер много и аз съм сигурен, че имаше супер много. Тук имаше шенце. Добре. Я да видим. Добре, ще пробвам. Връщам се обратно. Да пробваме какво се случи с едно шенце. Макар че той ни каза, че ще ни трябва много. Да видим поне какъв ще е. Тук да погледнем ли? Да погледнем и тук. Тук е някаква бележка. Аре, бе. Тези журнали за какво ги събирам и защо няма представа, обаче се тръгвам. А тази статуя къде отиде? Къде отиде статуята? Аз ви казвам, че има нещо нередно с тази статуя. Само тук не искам някакви сатанински неща. Не, нямам повече, драги зрители. Виждате ли, наши бяха пръснати супер много шишенца такива, които аз в предните епизоди съм сигурен, че съм видял на няколко места. И сега изведнъж остана само едно шишенце, което трябваше да намерим. На края на нивото. Печага, почивай по-бързо и да тичам, защото искам да цъкна там да видя какво ще стане. И ако може да даде някакъв сейф, още по-добре. Обаче ти си много несериозен, много бързо се измаряш. Аз ако съм в такава ситуация, направо няма да спра. Разбираш ли? Няма да знам какво е умора. Добре. Чакайте. Добре, я да го използвам. Къде ще ни върне се? Пак обратно ли? Стига, аз оттам без договор. Има и малко минус. Ващита. А какво значи a lot more? В смисъл, колко още? Нали? Защо не е някакво точно число? Да кажат, примерно трябва 2-5 години, намерете 5 години. Пръстаме на бутона G и съм готов да използвам. Щита. Добре, как така бе? Как така бе? Всякво? Това достатъчно ли е? Две достатъчно ли са?
Добре, тъй така, така и така сме тука. Така и така сме тука, мисля да слезна долу и да погледна за още едно шенце, защото... Почти съм сигурен, че тук някъде имаше шенце. По-бързо, по-бързо, по-бързо! Тук никъде не виждам, тук долу. Никой не каза, две ли, три ли, едно ли, колко? Колко точно? Добре, тръгвам си. Това всеки път се появява тук. Те червляци. Чето аз не мога да разбера какво значи. А локоморси е много и повече. Защо няма точно число? Чага, с това твоето тичане няма да се разбере. Между другото имаше една дама, която се появяваше от време на време. Скоро обаче не сме виждали тази дама. Само чуваме да пъшка. Този съндък. Има нещо оранжево. Силно, силно, силно препоръчвам между другото. Да гледате играта и да слушате с слушалки. Сега ще се върнем до там. Ще кажа, че не стига водата. И драги зрители, отивам в банята и пускам чешмата и... Ще го дам аз една вода. Стига, бе, стига така, бе. Колко още, бе? А тук щита не работи ли тук? Добре, тук някъде няма ли водица? Между другото мисля, че намерих някаква стратегия в състичането. Ако помпам, ма само да не излезна от играта с това. Стол шифт. Как може да няма нищо? Ето тук няма нищо. Това ще не мога да вземем. Значи всички други може да ги вземем, а това няма как да го вземем. Чакай. Имахме някаква бележка, я да видим. Вот какво беше това?
Къде ще слагаме кръва? Къде трябваше да слагаме кръв? Добре, значи със сигурност трябва да има. Отивам тогава да търсят вода. Явно трябва да намерим още едно шанс. Въпросът е обаче, че нямаме подсказки. Нямаме и... имаме две води, един кинжал, една книга, пари. Добре, може просто да му дадем пари. Тръм си. Чао. Моля се. Драги зрители, сега ще ни хване, разбирате. Сигурен съм, че ще ни хване. Чувам го супер близо. Не мога да тичам. Добре, бе, къде ще това шешенце с кръстото? Всеки път се чува този звук, между другото. Добре, а лот мор със сигурност означава поне три. Защото имаме две за момент. Тук го намерихме едното, нали? Ето тук отстрани беше. Значи няма как да има още едно тук. Тук със сигурност няма нищо, което да прилича на такова шенце с кръст отгоре. А там имаше много шишенце. Защо тогава не ми даде да си ги съберем. Къде си, бе? Кой знае къде ще се го сложим това? Чага. Дай да притичаме насам. Тук няма... Там няма... Аз не знам къде да ходим вече. Според мен всичко сме обиколили. Всичко сме отворили и няма такова шише. Няма и помощ. И там долу слизахме и навсякъде. Сис.
Между другото, аз мисля, че доста по-малко епизоди ще ни трябва, за да превъртим играта. Обаче, реално погледно се оказа, че тая игра има драги за нея. Не е като да няма. И то по-скоро, защото трябва да търсим разни неща, които тук ги има, тук и няма, като тази статуя. Общо взето играта е... А! Ето го, бе! Общо взето играта е тук има, тук няма. Добре. Три ще не стигнат ли? Ако съм сигурен, че три ще не стигнат, си тръгвам, разбираш ли? Отивам. Четири! Ето тук сега вече ударихме джакпота. Ето тук ударихме джакпота вече. Имаме четири. Четири ще не стигнат ли? Сега нямам щит. Ако имах щит сега да го използвам, ще да изтичам по най-бързия начин. Сега да изтичаме. Къде е то? Ох, то е там долу. Добре. То е там долу. Добре, бе, 4 шенца не ни да стигат, бе. 4 е твърде много. Мале се, ако ни хвани този призрак. Драги зрители, направо... Не знам. Спокойно, спокойно! Идвам със светената вода. Под ръка със светената вода. Тук сега най-дългия коридор. Мога ли така да... То някъде се скрие тук, човек. Само да постоя, за да се почина. Изчезвам. Защото тук е дългото бягане. И сега ако кажа, че иска още вода, пак. Драги зрители. Имаме точно около 6 минути да разберем дали ще ни трябва още вода или не. Помагайте, пращайте вода, носете вода, шишета, минерална, трапезна, защото тук нещата са... Давай, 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 хвърля водата! Колко още вода, бе? Ето това е несериозно направо. Ние имаме 4 шенца вода. Поне да бяха казали колко ще ни трябват. Сега какво? Пак трябва да се върна обратно, така ли? Е, добре. Как да стане това? Как може 4 води да не стига, да бе? Това значи много повече. И как може да няма един съвет? Идва! Не ми дишай, ами тичи, защото...
призрака, попитайте ни. Попитайте ни! Искам още една вода, искам още една вода. Дай водата. Къде е водата? Как може би? Четири води. Аре, ето ще се скрием. Ето ще се скривам. Аре, печага. Само тече. Бяга от окото и от изрода. Ето ще клякам и се почивам. Добре. Драги зрители, имаме малко време да се полутаме тук около тези неща. Въпросът е, че на мене ми се искаше да ударям един сейф преди да приключа епизода. Защото иначе трябва да правя просто всичко от начало. Добре, реално имаме. Не, ти не ме видя, ти не ме видя, не ме видя! Не ме видя. Добре. Тук беше много накосан. Много накосан беше тук. Добре, бе, как 4 води не са достатъчно? Това няма да спра да го повтарям, защото 4 води, драги дете, не мога да се представите 4 води. Аз вече нямам вяра в нищо. Добре, намерихме две от водите там. Даже три, може би, не помня вече. Там долу гледахме, нямаше нищо. Няма смисъл да ходим пак. Добре, какво да направим? Да отидем пак там. Да отидем пак тук да гледаме ли? Да гледаме. Далко, гледай ти да не изтървеме някоя вода. Тази вода може да е скрита навсякъде. Другия въпрос е, 5 води дали ще са достатъчни? 5, защото ако 5 води не са достатъчни вече. Аз мисля, че 4 са много, а те 4 не са много. Ама 5 вече. 5 вече мисля, че са повече от достатъчно. Добре, а нещо ме кара между другото, ще направим епизода малко по-дълъг. Нещо ме кара да си мисля, че това ще... Какво? Че това е може ли последното нещо, което трябва да направим в играта, за да преборим призрака. Защото реално погледното каза, че иска светлената вода.
за да пребори призрак. Четири води, ето един жокер. Добре, въпреки това ще слезна долу. Макар че съм сигурен на 100%, че там няма вода. Ще слезна долу. И тук знам, че тия червени работи пак ще се покажат. Що обаче? Тук няма къде да се скрием. Лошото е, че това... Добре, вие виждате ли друго освен тая бележка, я намерихме, добре. Сега ще излезнем тия червата. Обаче тук не виждам да има светена вода. Я да погледам тук отстрели някой. Няма. Като няма, няма. Обаче нямаше и червата опит. И тук няма. Драги зрители, какво стана с тази игра? Къде е това нещо? Къде се бе? Не. Стана сега, къде е това нещо? Добре. Значи слезам пак. Къде слезна, то няма къде да ходя повече. Дай да намериме тази водица. Дай да имаме някакъв сейф. Дай, защото всичко пак трябва от начало да правим. Моля ти се. Моля ти се, дай водата. Или някакъв... Така както ми шептиш. Ако ме дадеш, имаш шенци с вода. Няма да ти се разсърдя грам. Добре, можем ли да... Чакайте да пробвам нещо, преди да сложим край на епизода. Защото той стана вече супер бърз, супер дълъг. Я чакайте да видим нещо. Имам някаква... Дали ще мога да намерим нещо някъде, дали ще е написано... Местото обикаляме като... Това без глава.
Не. Няма. Добре, как е възможно там долу да няма нито едно шенце? Там, където трябва да използваме шенцата, реално, няма нито едно. А какво ще стане, ако слезна направо долу? Тук по тези рафтове не съм погледал. Ех, май! Отиде, тръгвам си! Тръгвам си, драги зрители, по най-бързия начин. Защото имаме вече 5, а 5 вече не е като 4. Давай. 5 вече не е като 4, ако 5 вече не стигат. Това го казвам всеки път, откакто имаме 2. Но ако вече и 5 не стигат, ще ви кажа, че това ще е всичко от този епизод и ще продължим в търсенето, с търсенето на стената вода на по-нататък. Моля се, кажи, че е достатъчно. Да! Печага! Всичко наред ли е с тази стена вода? А? Как е? Как е? Как е, печага? И сега? Вече? Слизам долу ли? Какво ще взема? Какво стана? Добре, какво стана? Аз мисля, че играта ще свърши. Тук ли нещо трябва да направя? Е! Стига, как така? Чакайте, ме, то нещо ми свети там аз. Какво стана? То нещо ми свети, аз трябва да мога да го взема това нещо. Чакай, бе. Как така? За какво го унищожих то призракато? За какво търсим тази вода? Драги зрители, този епизод ще стане супер дълъг, обаче ми е супер интересно да разбера. Какво стана тук? Какво свети? Взема го това нещо, ако свети. Не. Какво е това? Нищо не мога да взема. Мале, дърно играта да не се е пъгнала. Я чакайте, нали има бележки тук? Къде бях с G? Open the gates further ahead to suicide, a few drops of my blood, but the price is hardly high enough to avoid this. Think I can only hope the dagger wasn't poison or septic. Добре, значи там някъде сто трябва да капне някаква кръв. Къде? Е тук вътре ли къде? Да, you have gate open nearby. Къде беше вратата? Аз знам, че мъж... Чакайте. Това тук не сме го отворили. Добре. Имахме тук врата някъде. Къде е вратата?
Не е тук. Ето тук, в дясно ли беше вратата? Мисля, че да. Ето тук. Мали драгите, ти този епизод стана супер добър. Ето е вратата. Да. Минаваме. И ще имаме сейф, нали? Моля се, трябва да имаме сейф. Драги зрители, не знам дали края на играта наближава, но определено края на този епизод дойде рано или късно. Надявам се да ви е харесал. Това беше всичко от мен. Чакайте само да погледна тук какво има. Защото ми е малко интересно ми, но... Добре, ще оставя нещата така. Та, това беше всичко за 5 епизод по рейс на Underdread. Надявам се игрушката да ви харесва. Чао, чао. Знаете, лайк, коментар и абонат. Чао, чао.